Уважаеми младоженци, кумове, родители и гости, днешния празничен ден. Изпълнени с обич и доверие един към друг, днес вие потвърждавате взаимната си любов и нежност, съкровенното си желание да създадете семейство. Преди да пристъпим към подписване на акта за граждански брак, е необходимо пред мен като представител на държавната власт, присъствието на законните ви свидетели, да потвърдите взаимното си съгласие. Ангел Иванов Илиев, съгласен ли сте да сключите граждански брак с Тамара Христова Златарева? Тамара Златарева, вземате ли за свой законен съпруг Ангел Илиев? Уважаеми кумове, убедени ли сте, че младоженците по своя воля свързват живота си? Пръстен се мени от обич, пръстен се мени за вяра.